приятели, това е четвъртата ни февруарска среща. Как сте? Надявам се, че ви намирам в добро здраве и добро благоразположение на духа, както мен. Така че сте готови да се насладите на всичко това, което сме ви подготвили за днешната ни среща. А ние сме готови да влеем нови сили в вас чрез песните и танците, които сме подбрали за днешната ни среща, защото сме убедени, че така ще направим дните ви по-красиви, по-смислени и по-вдъхновени. Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. Днес музикалният старт на Балкан Фолк ще даде смесен хор Седянка към Народно читалище Доростол, 1870 град Силистра. От репертуара на хора ще чуем «Стара са майка не лъже» и «Слона падна гане». Този брой на Балкан Фолк ще чуем певческа група Иглика към Народно читалище Пробуда, 1920, село Клисура, община Самоков. Заглавията са «Брестояне Левинене» и «Сиаргате плодновая». В рубриката «Откритие» ще ви представим трио «Калина» към Народно читалище «Искра», 1860, град Казанлък. Песните, които предстои да чуем, са «В село Златари дойдоха» и «Сон ми дойде». Съвсем накрая ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец февруари». Вече е ясно как ще изглежда последната ни среща за месец февруари, така че да не губим излишно време, а да слушаме 2 песни в изпълнение на хор Седянка от град Силистра. Каква е историята на Седянка? От кога датира този състав? Наистина това е много интересно. Един от най-старите хорове в България, 1894-та. Хорът е създаден от чешкия композитор и музикант Карел Махан. И от тогава до днес той наистина запазва името си като един от добрите хорове за изпълнение на и както на народна, така и на
хорова музика, класическа. Разбира се, изпитваме и много трудности, за да запазим това ниво, но желанието на хористите е той да продължи да съществува. Какви участия е имал хора по-големи? Хора преди мен е имал доста участия. В чужбина Васил Арнаудов дълги години е поддържал с присъствието си нивото на хора. Негови диригенти са били Христо Стоев, Чавдар Попов и други, разбира се, много колеги. Ходили са в Холандия, в Белгия, в Франция, в Италия. Изявите им винаги са били съпроводени с успех и правило е впечатление това, че в чужбина хората остават във възторг от тази музика, която носи фолклорни елементи. Така и ние решихме да участваме във вашия фестивал. С какъв репертуар? Нека да кажем няколко думи. Да, с две родопски песни. Слана падна гане и стара се майка ни ложи. Не са от нашия край наистина песните, но със желание така сме подготвили тези изключително красиви фолклорни мелодии. Има хора, които са пели по 30 години в този хор. И това е една школа. От този хор са излезли и оперни певци и в чужбина. Има някой от тях в момента в Германия, има един хорист, Пев се казва. Има доста хористи, които са следвали след това професията на професионалисти. А колко членове най-много е имал този хор през годините? В добрите стари времена, както се казва, хора е наброявал 60 до 80 души. Разбира се, сега сме 30 плюс-минус, това е максимума, който можем да поддържаме. С желание, разбира се, да, те да се увеличават в бъдеще и да подновим състава с по-млади певци. Порадваме и на автентични песни от Самоковския край. Ще гледаме изпълнителите от Клисура, чийто ръководител е Стефчо Стоянов. Престояне, море, левене, престояне,
кой му ме. Сигурност не можем да се наситим на прекрасните изпълнения и прекрасните образци от българския фолклор, но ви предлагам поне да послушаме още няколко. Следващите са в изпълнение на представителите на трио Калина от град Казанлък. Lale, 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 lale.
сформиран този състав? Съставът е формиран преди около 2 години. Заедно сме с тях от половин година. Тази симбиоза между нас е много интересна, защото взаимно се допълваме, взаимно има на какво да се учим, да си помагаме и да бъдем полезни в името на фолклора. Каква е идеята тук? Момичетата са облечени в носи от различни области. Моята носи е родопска от моята баба. Има много сантиментална стойност за мене и на всички участия с нея се явявам. Абсолютно истинска, ръчно правена е от Смолянския край. Идеята е да представим и автентични носи, като представим района, от който сме, понеже ние не сме всички от Казанлък. Моята е от Елховския край, аз съм от там и също е автентична. Аз съм северняшка и затова представям северняшка носия от подунавските райони. И нашата мисия е да покажем, освен на автентични изпълнения на български песни, българските шевици, които са показани в народните носи, в автентичните носи от нашите баби. Искам само да вметна, че сега в предстоящия 113-ти празник на розата в град Казанлък, момичетата са подготвят в момента една изложба на автентични народни носи, съчетана, разбира се, с концертна част. Така че те, освен хубавите си гласове, има какво да покажат и отраклите на своите баби. Село Златари, слязоха златари, куйомджи, златари, куйомджи. Златари, злато, шелеят на момі віті врагелі, на момці віті простені. Отдалекі даті питат, де седі коло чорбаджі, де седі, де мой каштата. Где седи, где мой каштата? Отдалеки да ти питат, где седи коло чорбаджи, где седи, где мой каштата? Репертуара сега, този, с който се представихте тук. Това са едни красиви песни. Лалица, в село Златари дойдоха и Сон ми дойди. Защо избрахте тях? Какво искахте да покажете или да изпратите послание? Защото са различни, защото са красиви
и защото отговарят на болярската атмосфера. Спечелихте златен медал от българския национален шампионат по фолклор. Какво е това отличие за вас? Как го приемате? За нас е чест и удоволствие да се включим в този юбилеен фестивал тази година. Огромна е радостта ни, защото виждаме какво е богатството от фолклорни звуци, песни, всеки се е подготвил, всеки е по-своему добър, различен. И това, че бяхме оценени и трудът ни се възнагради, ни прави щастливи. Планински събор Балкан Фолк. 21-то издание на мащабния музикален форум ще се състои от 11 до 21 май 2017 година в старопрестолния български град Велико Търново. Съборът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведат и 8-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! 9-ти европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ
официален партньор на ЮНЕСКО, има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на форума от 29 юни до 9 юли 2017 година в едни от най-живописните български курортни центрове – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Сред участниците в благородната надпревара ще бъде излъчен новият абсолютен европейски шампион по фолклор за 2017. Заповядайте! Е, приятели, стигнахме и до финалните минути и на днешната ни среща. Време, в което по традиция си припомняме кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Нека сега слушаме предложенията ни за месец февруари. Ни с нозе си мори чехлика, с нозе си чехликаре.
приятели, не остава много време, но все пак гласувайте за една от тези 4 песни до края на месец февруари. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви пожелая довиждане. До следващия път по същото време.